исторически есенен сезон. Това, което трябваше да говорим с министрите и с представители от парламента, които формираме парламентарното мнозинство и партиите, които имаме и коалиционно споразумение за днешното управление, основните приоритети, продължаване на реформите, подготовка за приемането на бюджет 2017, затова и с колегите сега да говорим точно на процедурите, че ноември месец трябва действително да сме готови, че се гледаме на бюджета в пленарна зала. И също така дискутирахме теми, свързани с динамиката в международния план, средата за сигурност и затова един от основните акценти е сигурността на границата, сигурността в България и региона и разбира се подготовката за председателството за 2018. Ако президентските избори обсъждаха, евентуално обща кандидатура? Президентските избори бяха съвсем малък акцент на края на разговорите, които са по управленската програма, по секторните политики и трябва да ви кажа, че всяка една от партиите и формациите си има съответните политически решения, които се обсъждат вече в съответните органи. И от тази гледна точка не сме взимали някакви решения, които да се свързват с президентските избори. Има ли притеснение, че предизборната битка може да разплати коалицията? Аз смятам, че точно тази среща, днес, която беше проведена при министър-председателя, и когато говорим за тази устойчивост и за изкарването на един бъде 4 годишен мандат, ние говорим точно за това, какви са приоритетите. Имаме воля да продължим с реформите и това е което ни обединява. И аз съм убеден, че всичко, което сме постигнали до настоящия момент, по никакъв начин не ни прави песимисти за бъдещия период, който трябва и който остава за който 4-годишен мандат. Така че от тази гледна точка много от времето отделихме за предстоящо председателство и ангажиментите, които се поемат от съответните ресорни министри. Евентуално за смяна на министри, стана ли друго? Не. Не. А за общо явяване на изборите? Не, не е коментирана тази тема. Не. Тази тема. Не, не, просто всяка една от партиите си има своят политически живот. За толерантността казахме, че трябва да се запази нормалният тон и действително да има един смислен дебат. Като ние винаги сме разглеждали, че партиите, които са членки на Европейската народна партия, винаги трябва да се подкрепят за един втори тур, ако един от кандидатите е отишъл, а другият просто е на по-задна позиция. Така че от тази гледна точка ние сме партиите, които действително ще се подкрепяме на евентуален балотаж и това е съвсем логично. Коментирали сте отвореното писмо на господин Караджов и група не, до министър-председателя? Не, не. Повярвайте, че толкова много са темите, свързани с управлението и реформите, които предстоят да се осъществят, така че за такива странични теми не е останало време. Господин Цветанов, с оглед на предстоящото председателство на Съвета на Европейския съюз, вие споделяте ли мнението на Меглена Кунева, че това, че Бойко Борисов ще бъде начало на подготовката и провеждането, ще се отрази положително на дисциплината, след като ще се отчитат така директно към него? Аз мога да кажа, че подобрява се координацията, защото знаете, че всички вице-премиери имат пряко отношение по подготовката за предстоящото председателство. От тази гледна точка всеки един от министрите, също които участват в реализирането на подготовката, не виждам нищо лошо в това министър-председателя да бъде координиращият орган, който всъщност да определя и да се поемат ангажименти от всички. Благодаря. Към настоящия момент подобни теми не са обсъждани. Единственото, за което беше проведена срещата, това е да препотвърдим коалиционното си споразумение, секторните политики, реформите, които правим и продължаваме да правим и разбира се на база динамиката в средата за сигурност да изградиме приоритетите, които са за есенния политически сезон и 2017 година да се подготвим активно за председателството, което ни предстои от 1 януари 2018 година. Знаете, че всяка една есенна сесия основната тема е бюджета. Доколкото така и от разговорите, които съм провел и с Менда Стоянова и с колегите, които сме разговаряли, които имат пряко отношение към бюджета, октомври месец трябва да бъде бюджета в парламента и ноември месец, ако имаме техническата възможност, да бъде прият до края на ноември месец. Така че това са темите, които сме дискутирали
ще излезе и официална позиция от тази среща, която действително може да даде и потвърждение на това, което казах преди малко.